3, 2, 1. Trebuam! Dă-mi vinim. Tate, bici! Ia dai tuc. Ei, oare moe? Ne, moe. Oare moe, am gula mea. Сига? Не, не, но просто е така да го вземаш. Спри! Разбери се! Този самолет е мой! И колко си досаден. Ти и това военен. Абе, какво? Какви сте деца ся? Айде! Не вела тука! Айде, ти готов ли? Готов си. Какво си готов? Айде, актьорчето, войничето! Айде! Натам гледай! Ти готов ли си? Снимаме. Фокус взел ли си му? Да. Какво снимаш? Какво снимаш? Виж, тука не е така! Е, така е! Тия деца някой, ако не ги разкараш, ще ви разстрелям всичките. Кво си хилиш, бе? Ба, какво снимаш, бе, човек? Не ти е това хоризонта, бе, човек! Не виждаш ли, че не е така? Не, не, махни се, изчези! Изчези! Не ми трябва таки кате, бе, махни се от тук! Аз, за какво сте ми вие, бе? За какво сте ми вие, бе? Какво? Не, тука седиш! Но са ли тука? Не, не мога получи. Не, бе, няма да говоря с тебе в момента. Да? Снимам! Стоп! Ма кой си ти, бе? Заради кого си ти тука? Кой им плаща заплатите на тия тука? Когато ти звъня, вдигаш и свършваме разговора и тогава ми запазиш. Аз приключвам разговора. Ти заради кого си тука? Ма какъв си ти, бе? За какъв се мислиш? Много си повярва ти и ще ми засваряш. Всичко тук зависи от мен. Не, нямаш право да ми прекъсваш телефонния разговор. Забранявам ти да ми затваряш. Всички тук зависят от мен и аз им плащам парите. Ти си едно нищо. Чуваш ли ме? Ти си нищо! То ти не си режисьор, а ти зависиш от мен. Всичко, което си е благодарение на мен. Ще спра продукцията и ще те видя какво ще правиш. Просто погледни, колко може да си глупав? Колко може? Друг, чей?